станцията. Ще гръмне! О, Цветан, купиш лайк. Не кой ти? Убих един. А? Убих един. Ти не го знам кой. Да. Забравих да си взема ароматизатор. Ароматизатори. Ароматизатор. Ароматизатор, бе, за колата. Забравя да взема да вулкан. Заби нещо. Къде отиди, бе? Идвам, на съм другото платно. Правилното. Правилно. Внимай, че тук има някакви изпамени тракторчета. Чакам те от половин час. От половин час. Знаеш ли колко? Виж някаква магистрала. Ох! Не мога. Готово. Казах ти да се качиш при мен, ама ти не щеш. Отивам в Лос Антос. Да спирам ли клипа вече? Да спирам ли клипа вече? Ние ще направим почти. Да. Това беше всичко от нас в този епизод. Надявам се да ви е харесало. Още епизод не снима. Чао от мене. Ти няма да кажеш чао, бе. Чао от мене.